да пътува в храма и да му отвъдвах отвън, правим един водосвет за всички, които са тук присъстващи и след това повезвам на лозите. Мисля ли тази година да не се отклоняваме от тази традиция, тъй че помоля сега всички да излезем отвън, да направим водосвета и след това кой каквото си е приготвил, да дадем разходите и кой каквото си е приготвил, ще раздаде и това. Веско, хайде бе, мога да види човек само... На 1-14 февруари честваме Свети Трифон за Резан, денят на виното и лозарите. Това е празник на всеки човек, отглежда дори само една лозичка в двора си. Първоначално Трифонов ден по-черковно се е честал на 14 февруари, но след приемането на Григорианския календар, празнуването му се измества на 1 февруари, а от 14 февруари започва да се отбелязва като деня на лозаре. За да няма объркване, нашите хора честват празника Трифон за Резан и на 1 и на 14 февруари. В далечината виждаме връх Пирин, заснежен в облаци, точно горе гуглата, което в обелява не може да се види, но тук сме пред храма Свети Георги Победоносец в Евросело Черниче. Предстои зарязване на лозите в църковния двор. Богородице Дево, рук наших дела изправи и прощение прегрешени наших изпроси, нех да пети нам ангелско пение. Святи Кеги, святи безсмертни, помилуй нас. Твоя дух и святото Евангелие, имам ли право? Имаш право да говориш, да пиеш, да поливаш, да наричаш всичко. Всичко е с твоите ръце. Дами и господа, живи и здрави бъдете! Отеца, председател каза всичко, да ме лажа повече нема. Затова, нека е благородна година. И пре на някой казах. От една пърчица кошница, от една лоза пъна бъчва. Дали или па бъчи, като са повече лови, пъни мазеца, къде нема ние има дворо. Ай, нека и ви. Еднаш, два пъти, три пъти, а четири и какво е казала французка? Не са четири, два пулса бе. Тогава три им почвам от начало. Опа! Опа! И така пада три. И за това се пие кана. Ганче и бурганче. Да.
Като изпееш, почва да кажеш си. Живи, здрави, нека. Нека се даде върне. Не, защото не знам кой как ще ме наклеви. Той изпие едно чило. Домаджана. И ойдеки. Нека е плодородна. Благодатна. Да даде на всеки. Да напълни всички мазета. Горове е всеки. Да, горове е тук. Горове има повече и на това, що няма да даде. Доле на кореното време. Не на пръчите. Нека. Ке се полее. И отгоре на корен. И на корен и там е. Ай. Върни малко. Поле идвай. А, не, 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 старо, нема да ми не съм го не би ти тутурам ръки на тебе. Ай, доле, и на това не ти има една. Каде? Да. А, да га на четворка. А, да га. Давай са окра цел. Там на корен. Малко и върни му. Попче, ти ще идваш ли бе? Аз моята работа се свърши. Я им казах, че човечко, само да ти кажа, тук от колко години е тази сма, отчето една чаша вино не е служил от тия. А го гледам, все година ражда тази сма. Слушай, бради го да си. Ама гледай, сам се